че имат, както самите съдии казаха, най-хубавата съдебна палата. Нещо, което беше, знаете, 100% компрометирано. Али бяхте тук и го видяхте. Виждате, докато другите говорят, ние показваме и даваме възможност на съдебната власт след това да работи в най-добри условия и се надяваме те да работят така, както обществото очаква. Как очаква обществото? Доволни ли сте? Максимално бързи, точни, справедливи съдебни процеси, какви добри обвинителни актове и всички останали. Така че Катя Захарева може да дава оценка на работата, това е като председател на съдебната система, като председател на Висшия съдебен съвет. Естествено ще правим там. Но вие, въпросът ви е отговор. Никога не е имало. Той тук нямаше. Той път до там нямаше. И ЖП нямаше. И пречиствателни станции нямаше. И метро до тук нямаше. Което строим в момента. Какво имаше? Трамвай, където Стефан, с цялото уважение, защото ви е добър приятел Данилов, го караше за орландовци. Така, считам, че е много важно да отбележите, че макар и ултимативно, благодаря индиректно на гръцките фермери, полицаите преди всичко, че правилно ме разбраха в селото, защото ние изпратихме с външния министър, послание до Европейския съюз, че ще провалиме срещата в Брюксел между Турция и Европейския съюз, ако не се изтеглят незабавно тракторите от границата. Разбрахаме добре, вчера се изтегли. Надявам се повече да не си го помислят, защото явно той инструмент само работи. Съгласно договора, когато една държава не се яви или не упълномощи друга държава, защото може само да ме замества друг премиер или канцлер или президент, не може да се проведе съвет. Така че нашите съседи да знаят, че това им е било за последно. В момента, в който ни затворят пак границата, пращаме писмо, че няма да участваме в съвет. Да дойдат колегите моите и да видят на границата какво правят. Благодарим, че ме разбраха правилно. Лек ден. Ще разгледам.